няма граници на потенциала на човешкото творчество, просто му трябва възможност за полет. Надявам се, че тук всички ще можем да се окрилим и по някакъв начин да повярваме, че на практика от всички нас зависи това бъдеще. че за четвърти път именно поляната на Озана, точно в сърцето на България, събира толкова много интересни, зелени идеи и активности, които съм убедена, че само след 20 минути, когато дъждът си отиде, ще оживят това пространство. Убедена съм, че тук тези дни ще се случват много интересни неща, че ще се родят идеите, които ще се реализират по най-различен начин и след още една година отново ще се съберем тук на Озана Поляна Фест, за да преживеем едни вълнуващи моменти и не на последно място да правим всичко с любов и с всеотдайност. Пожелавам успех на Озана Поляна Фест и се надявам, че тя ще остави незабравими преживявания и спомени всички нас. Месенето на хляб е вид изкуство, защото е споделено и е творческо. Може да бъде не просто оформяне в една точно определена форма, може да бъде във формата на всичко. Да се изпече този хляб, да се сподели, да се разиграе на театър или пък да бъде придружен с кухненска музика, така озвучен. И също да е притегателно средство за обществото, за местните хора. Когато застанете наистина срещу 12-те символа, винаги човек посочва един единствен символ. Това е енергия, която е започнала да намалява в неговото тяло. Дали той живее чрез, давам пример с любов божествена. Има символ, който се казва любов божествена. Неговият словесен ключ, защото всеки символ има и словесен ключ, неговият словесен ключ е от любов дойдох, в любов живея, при любов се връща морено. Благодаря. Това е домашен компостър за червеи и това е варианта, в който може да ги отглеждаме дори в апартамент. Тук е Секов. Това е така наречената микроферма, в която слагаме органични отпадъци и червеите преработват.
Ето ги. Всеки червей изяжда собственото стегло на ден и накрая получаваме един продукт, подобен на кафе, който е черен. Виждате колко. Тук си личи, накрая почти не се разбира от какво е направен самия вермикомпост. И така оползотворяваме органичните отпадъци и получаваме полезен тор, с който наторяваме растенията. Играли си на топчета и на дама или на какво. А на какво ще могат да си играят те? Някой знае ли тази различни игри? На гореница, друго? На азбука. На какво? На азбука. На азбука, добре, друго? Лозана е едно от най-страхотните събития, на които участваме всяка година и никога дори не се замисляме дали ще участваме или не. Просто срещането е страхотно, в центъра на България идват страшно много хора. Виждаме се наистина с хора от цялата страна и с хора от целия свят. Наистина се чувстваме прекрасно тук, въпреки дори дъжда. Радваме се, че хората поддържат такова настроение и да си общуват. И разменят идеи. Венци Благоев, че сте. Напълни гробовете, потръпнато нозете до моите уши стигна, ай така звучи, музиката ще надвие всички нас обажда, лайкваме ме полетнем към далечната родина. Why is an American flying over here to Защо Bulgaria един to talk about американец culture? лети през океана да дойде чак до България, за да ви говори? Why am I talking about culture to people? Защо говоря за култура на хората? Well, we have many different habits and histories, of course. Разбира се, че ние имаме различни истории, различни навици. But at the same time, look at our clothes, Но в същото време погледнете дрехите ни, look at our cell phones, погледнете телефоните, look at our roads and cars, пътищата, колите, and you will see we definitely share a culture. и ще видите, че ние определено споделяме една култура. Culture is the sum of all social processes Това е сбор от всички социални процеси, that make the artificial or human constructed seem natural. които карат онова, което е създадено от човека, изкуственото, да изглежда естествено и природно.
се утвърждава в годините като едно от най-важните екологични събития в екологичния календар на страната. И всички тук, мисля, са убедени, че неговото значение и роля ще нараства. Наистина е много приятно да присъстваш на събитие, което е първо много значимо и второ много полезно. Защото тук се срещат хора, които през годините са станали приятели, обменили са мисли, мнения, сигурно са научили много нови неща, както и тази година ще бъде. Така че това с гордост може да заявим едно от най-важните събития въобще в календара на нашата област и на община Габрово. Успех, бъдете живи и здрави, хубаво изкарване! Искам от сцената да благодаря на всички, на нашите доброволци, които тази година бяха перфектни и успяха да овладеят много кризисни ситуации, на нашите изложители, които и в днешния ден останаха на поляната, за да радват нашите гости, и разбира се на нашите гости, които издържаха на всички тези атмосферни условия, на дъждовете, на вятъра и са и днес тук. Много ви благодаря, защото фестивала нямаше да го има, ако не бяхте всички вие. Благодаря, разбира се, и на всички, на целия екип от организаторите за перфектната, според мен, организация за условията, които имахме.